И така, напрежение в Гълъбово, водещата ни тема днес. Полицейски патрул е бил нападнат снощи от пияни и агресивни мъже. Униформените са отзовали на сигнал за силна музика. След саморазправата е бил извикан специализиран екип за задържане, както и жандармерия. Петима са в ареста. Георги Манев сега с още информация за този случай. Жоро, слушаме те. Добър вечер. Намираме се пред полицейското управление в град Гълъбово. Само преди минути бяха повдигнати обвинения на двама от общо петимата задържани за нападението над полицаи. Те бяха обвинени в хулиганство с особена дързост и цинизъм, извършено в условията на опасен рецидив. Извадили брадви и мятали тухли срещу полицията. Останалите трима бяха освободени и сред тях имаше и 14 годишно дете. След постъпили няколко сигнала за силна музика, полицейски патрул отишъл на проверка. Хората в махалата обаче посрещнали униформените с агресия и отказали да съдействат. Бяхме нападнати с камъни, с сатъри един от квартала излезе. Над 100 човека бяха, просто от всякъде излизаха, от всички къщи, от улици прииждаха хора. Не бяха изплашени, по-скоро бяха доста агресивно настроени спрямо нас. В момента, в който започнах да се качвам в буса и усетих някакъв удар в гърба и видях как една тухла пада в краката ми. Обаче, понеже бях с бронежилетка и нямам наранявания, просто късмет, че не ме удареха в главата. От полицията признават, че са били принудени да използват физическа сила. По част от автомобилите има побитости. При такава ситуация няма какво друго да се направи, освен да се използва физическа сила. Още се никакво уважение спрямо униформата. Хората от махалата твърдят, че са пострадали невинни. Единият ми син подгониха, стреляха по него. Кучето го хапа, кучето го фана. Не знаем всичко това за какво. Почнаха с ръпници, бухалки, отрепаха го от бой. Жандармерията вчера, когато дойде, почнаха да бият наред малки деца. Имат ли право? Имат право, нали, ако са виновни, да забират, които са виновните. Пример, без да ги бият. Признава, че имало музика, но тя не била силна. А на пазара имаше музика. Силничка ли беше? Не. Е, не, нормално. Не. Хората си пиха там. Задържани са няколко от най-агресивните нападатели. Един от извършителите е 14 годишен, той замахнал е с сатър срещу колегата. Другия колега от СПС-то, който е, беше с ударен в гърба от тухла. Задържаните са с богато криминално досие. Трима от задържаните в момента с по 7-8 присъди, изключително тежки рецидивисти. Ние няма какво да очакваме от тях, освен такова поведение. И ако някой си мисли, че на територията на която и да е община в страната, я говоря за областната дирекция, няма да има ред, това няма как да се случи. В момента в Гълъбово има няколко екипа жандармерия, чиято цел е недопускане на конфликти в района. Към настоящият момент полицията потвърждава, че ситуацията в Гълъбово е изключително спокойна. Няма никакво напрежение, отново потвърдиха от полицията. Георги Манев, пряко от Гълъбово, благодарим.